Благодаря. Нека и аз платя. Моля ви, госпожо съдия. Не мога да го допусна. Аз ви поканих, нали? Вземете парите. Аз черпя. Задръжте рестото. Господин Салих, съдиите не могат да приемат такива неща. Никой не може да ни черпи, не може да ни подарява нещо, защото някой ден този човек може да е подсъдим. Значи казвате, че съдийството изисква недоверие. Трябва да се гледа с подозрение. Всеки жест да се смята за подкуп. Да се мисли, че всеки иска да ви използва. Така ли? Както и да е. Странно. Живеем в Истанбул, а отдавна не съм пила така чай с приятели. Имате ли приятели? Що за въпрос? Разбира се, че имам. Знам ли? По характер не изглеждате много общителна. Не сте склонна да споделяте. За каква ме мислите, господин адвокат? За доста сериозна. Много стрикна. Много принципна. И от кога спазването на нормите се нарича стриктност? След като човек не споделя. Например, бъдете по-ясен. Аз ще ви кажа. Съдията никога не споделя нещо, което може да промени хода на делото. Нали така? Да, да. Но вие не споделяте изобщо. Защото не вярвате на никого. Затова нямате и връзки. Не знаете да се доверявате. Защото вярвате само на себе си. Причината не е само, че сте съдия, нали? Не си се отказал, нали? Искаш да научиш какво мисля за делото на Насиф Кара. Нямаше нужда да ме водиш тук. Не го направих заради това. Госпожо съдия. Тогава защо ме доведе? И в съда щяхме да говорим за него. Съдът е наблизо. Можеш да се прибереш и сам. Преди 3 месеца почина. Кой си ти по дяволите? Кой си? Сунгюл! Сунгюл, скъпа! Сунгюл, защо си заключила? Сунгюл! Benden ayrı yaşıyor, öyle uzak ki yerim, uzakları aşıyor, bütün özlediklerim benden ayrı yaşıyor. Yanarışın yağcı. Може ли да ще? Влезте. Учи ли моето момиче? Да, утре имаме изпит. Вземи. Какво е това, татенце?
Откъде знаеше, че го исках, татко? Бащите знаят. Четат сърцата на дъщерите си. Не забравяй тези думи. Скъпи татко, Benden ayrı yaşıyor. Öyle uzak ki yerim uzakları aşıyor. Bütün esirliklerim benden ayrı yaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim, sorma dünyam ne biçim. Bir kördüğüm içim çözdükçe yaşıyor. Ya her şeyim ya hiçim. не давай пари за това. Ще си ги набавя от горния курс. Ще купим всичко необходимо. Ще си продам ризата, за да те изуча. Дъщеря ми ще е учителка. Ти ще си първата в семейството с диплома. Хубавото ми момиче. Снимам. Извинете, стойте за малко така. Не мърдайте, моля. Татко, благодаря, че не ми отказа. Как ще откажа на малкото ми момиче? Татко, вече пораснах. Разбира се, вече си голяма. Малкото ми момиче. Снимам. Сунгюл! Сунгюл, къде? Ще ги изхвърля. Госпожо Етен, Кажете. аз съм Февзи Гюнеш от списание Нюсха. Искам да направим репортаж, ако позволите. Извинете, но по какъв повод? Гледах ви на сцената на празничния бал и останах очарован. Каква прелест! Какво изящество! А гласът ви! Като водопад. Вероятно ме бъркате, господине. Това не сте ли вие? Или греша? Искам да се видя с господин Четин. На заседание. Не иска да го безпокоят. Кажете, че Тургутакън е тук. Изчакайте.
Господин Тургут, заповядайте. Моля. Заповядайте. Моля. Заповядайте. Ще ме питате дори и за обявите. Страната е в деликатен период. Едно заглавие може да ми наруши баланса. После вестникарската хартия поскъпва. Знаете. Да, има ли друго за обсъждане? Има ли разрешение? Може ли да взема интервю от Кара? Разбира се. Чувствата на един смъртник ще се харесат на читателите, но все пак не забравяй да подчертаеш, че е жесток убиец. Чули? Да, колеги, ще се отбие във вестника. Приключихме. Как сте, господин прокурор? Благодаря, Мелих. Добре. Добре дошъл, Тургут. Да излезем навън. Времето е хубаво. Не искам, господине. Намерете си друга новина. Вижте, госпожо Етен. Ще публикувам тези снимки и ще напиша новината. Ето, сега вече няма какво да публикувате. Не ставайте глупава. Имам негативите. Вижте, господине, имате вид на добър човек. Вие си вършите работата, но аз съм сгодена. Ще стане неприятно, ако ме видят. Не искате да си играете със съдбата на човек, нали? Госпожо Етен, вижте, имам нареждане. Няма да отстъпя. Но аз ви моля, умолявам ви. Нищо не мога да направя за годеника ви. Приятен ден! Благодаря. За нищо. Миналата година в Ескишехир, агентът на Вътрешно министерство, как се казваше? Не се сещам, както и да е. Той извади всичките кирливи ризи на системата. Колко прокурори бяха уволнени? Никой не се усъмни в него. Помете ги за 2-3 месеца. Тогава, вероятно, и Салих Ипек е от вътрешно. Без съмнение. Досието е изпипано. Всички документи са подправени, дори и снимката е подменена. Ако не бях отишъл в университета, и аз нямаше да се сетя. Кой друг ще дръзне да се представя за адвокат? Кой? Защо? Друга възможност, която ми идва на ум е разузнаването. Цъфна след смъртта на главния. Трябва да сме предпазливи. Сигурно има и други неща, не само папката на Сюлейман. Всъщност проблемът е дали Сюлейман е споменал на друг за папката и ако да, кой колко знае. Каквото трябваше, разчистих го, но не се знае. Ако утре почне разследване, ще отворят архива. И истината ще излезе наяве. Утре идва министърът да обсъдим и с него въпроса. Да поразпита там, в Анкара. Ти за сега спри. Не дай да му се набиваш на очи.
Този тип хора са добри анализатори. Имаме един такъв вестник. Не можеш нито да го уволниш, нито да го питаш дали е агент. Затова го държим на дистанция. Това е положението. Ало, господин Салих още ли не е дошъл? Так му влиза, госпожо. Добре, да дойде в кабинета ми. Добре. Съдийката те очаква. О, господин Салих, пристигате в края на работното време, нямаше нужда да идвате. Не намерих транспорт, госпожо съдия. Оттам не било толкова близо. Понеже сте с кола, естествено не сте забелязали. Моля, седнете. Добре, както искате. Ако Назив Кара е бил измъчван, за да подпише признанието, трябва да го декларира, както са го направили други жертви на подобни дела. А ако само са го заплашили? Не съм приключила. Очаква го смъртно наказание. С какво може да го заплашат? От какво се бои? Ще наранят семейството му. Ще тормозят любимите му хора. Възхищавам се на фантазията ви. Щом като ми хрумва, значи може да не е фантазия. Нали така? Добре, да приемем, че сте прав. Тогава, кои са тези хора? Какво искат от него? Това не знам. Така да е. Тогава с вас ще си разделим задачите. Вие сте натоварен да откриете кои са тези хора. А аз ще се заема с разследванията, водени от главния прокурор преди смъртта му. Може би ще открием нещо. Значи ми вярвате? Мислите ли, че Назив Кара е невинен? Не мога да кажа. Но признанието е изтръгнато с мъчения. Няма значение кой е убиецът, Назив Кара или някой друг. Искам да знам причината. Иначе няма да спя спокойно нощем. Това мога да ви кажа, без да наруша професионалната тайна. С ваше разрешение. Госпожо Фериде, Слушам ви. дължите ми чай с геврек, не забравяйте. Не ви дължа нищо, господин Салих. Приятен ден, госпожо съдия. Приятен ден, господин адвокат. Какво става, господин Салих? Цъфтите от щастие. Спомних си какво е надеждата. Да. Ще се връщам на работа. Ще наблюдавам Салих и Пек, без да се набивам на очи. Да видим, ще науча ли нещо. Тургут.
В папката на Сюлейман ни имаше нас. Мрежата за контрабанда. Ясно? Явно беше, че ви помагам. Добре. Друго? Имаш ли нещо да ми кажеш? За папката или извън нея? За убийството? Има ли нужда от друго? Не можеш да пръскаш светлина от тъмното, но не съм сам, заедно сме. След като двамата няма да изгорим, чака ни добро бъдеще заедно. Лека работа. Посъвзели се. Ела тук. Когато беше малка, те милвах така, помниш ли? Плачът ти секваше и се усмихваше. Лицето ти грейваше. Дано помогне и сега. За какви дребни неща съм плачела тогава? Колко безгрижна съм била. Били са добри времена. Исках да съм на твое място, знаеш ли? Назив Карада ми е баща. Да нося кръвта му. Знам, сърдиш му се. Но помисли, защо е признал? Заради нас, Сунгил, защото ни обича повече от себе си. Не съм ти казвала за истинския ми баща. Една сутрин си тръгна и повече не ни потърси. На него не му пукаше за нас. А твоят баща избира смъртта, за да може никой да не ни нарани. Приема една грозна клевета. Помисли за това, Сунгюл. Мила сестричке. Хубавицата ми. Госпожо Фериде. Благодаря. Няма защо. Господин Салих, защо ми благодарите? Защото сте прекрасен човек. Благодаря ви. Приятна вечер. Какво правиш, сине? Така ли е? Кажи ми, какво искаш да направиш? Мурат ми разказа. В един чуждестранен комикс имал луд човек. Той имал вълшебен календар. И аз ще си направя, за да спася дядо. Добре. Да го измайсторим заедно.
Наистина ли? Лека вечер, господин прокурор. Как си, Салих? Благодаря. Добре. А вие? Качи се, ще те закарам. Благодаря, няма нужда. Не се прибирам вкъщи. Качи се, де. Сам е скучно да се пътува. Ще те оставя там, където отиваш. Так му ще поговорим за Ахмед Ходжа за едно време. А? Хайде. Хайде. Къде да те оставя? Ако минавате през Каракьой, ще сляза там. Тази вечер искам хубаво да се напия. Не става сам. Хайде, ела, да ударим някъде по едно. Друг път с удоволствие, господин прокурор, но сега имам работа. Като казваш работа, жена ли те чака вкъщи? Не, няма жена. Не съм женен. От моята партия си. Щом сме ергени, тази вечер да се насладим на ерген лъка, нали? Хайде. Не дей, Малих. Винаги ли ще си тръгваш, щом дойде баща ти? Не става, мамо. Една къща е тясна за двама ни. Обвинителни погледи, намеци. Не ги понасям. Млъкни. Не говори за това. Не мога да не говоря, мамо. Баща ми не представа да бях умрял аз в онази нощ. Млъквай. Някой ще чуе. Мамо? Кой и какво ще чуе? Аз няма да пия. Не може. Поне една чашка. Жалко за подготовката. Хубаво мирише. Хайде да пием за новото ни приятелство. Мнозина стъжуваха преди теб. И след теб пак ще има. Но ти си страшен. Не се хаби като адвокат. Не го прави. Дръж нещата в свои ръце. Яви се на изпит. Стани съдия или прокурор. Да видим. Каквото е писано. Разбира се, не се знае. Може да заработим заедно. Разбира се, защо не? Благодаря. Да не истине. Вкусно е.
Тук не е съдът. Успокой се, скъпа. Тайна между майка и син. Не е нужно всички да знаят всичко. Нали така, Мелих? Добре, няма да питам. Тате? Миличка. Няколко дни ще отсъствам по работа. Скоро ще се върна, чули? Дядо ли си идва? Да, скъпа. Да, но няма връзка с пътуването на татко. Хайде, скъпи. Върши си работата. Хайде, довиждане. Ела, ангелче. Ела. Мелих, чакай. Ще те питам нещо. Щом татко идва утре, защо не останеш тази вечер? Ще вземе да дойде рано сутринта. Ще се срещнем. Няма нужда от неприятности. Моля те, не настоявай. Не се опитвай да ни помириш. Да не стигаме до там. Става ли? Не, нямаше да кажа това. Ти беше в затвора и видя. Какво стана с бунта? Разкажи ми. Госпожо съдия, положението е сложно. Ще правя репортаж с Назив Кара. Последни думи преди смъртта. Как ти се струва? Мелих, ти ли даде признанието? Ти ли го изнесе? Да, како? Аз го дадох. Знаех си. Ровил си в папката ми, нали? Чел си записките ми. Не те ли е срам? И аз го разбрах от вестника. Но няма да повярваш, нали? Дори когато ми задаваш този въпрос, си личи, че ме обвиняваш. Мелих, братко, чакай! Не съм казала такова нещо. Почакай! Спри! Трябва да намеря начин. Трябва да му попреча. Ако публикуват снимките, Махир ще развали годежа. Како? Виж, разкажи му всичко. Нищо не остава скрито. Вместо да чуе от другите, да чуе от теб. Да не си полудяла. Махир не трябва да научава. Чуй ме, и ти си мълчи. Аз ще се оправя някак. Махир няма да научи, че съм пяла онази нощ. Няма да научи. Аз те разгадах, Салих. Много обичам да разплитам загадки, да ровя в тайни. Ти си загадка. Не вярваш, че Назив Кара е виновен. Кажи, хайде, кой е убиецът? Открил си нещо. Кажи. Кой е убиецът? Ако ви кажа да, имам хипотеза, какво ще направите? Ако я докажеш, ще постъпя както е редно. Искам да се разкрие истината. Ще изтрия с един замах обвинителния акт. Пригответе се тогава. Ще ви накарам да го промените.
Нахалник. Каза ли нещо, Фериде? Да съм казала нещо? Какво да съм казала? Беше нещо на глас ли, мамо? Напоследък си много отнесена, Фериде. Съзнаваш ли? Не. Същата съм си, мамо. Още мълчиш. Хайде, изплюй камъчето. Нека се уверя. Да се уверя. Обещавам, първо ще кажа на вас. Имаше един хубав израз, как ми хрумна сега. Бъди какъвто изглеждаш. Иначе по-добре изобщо да не се показваш. Хубав израз, господин прокурор. Да, хубава вечер. Да те закарам ли? Не, няма нужда, благодаря. По-добре и аз да оставя колата. И двамата пихме. Лека нощ. И на теб. Какво става? Забрави ги на масата. Не са мои. О, Боже. Взел съм чужди ключове. Добре тогава. Лека нощ. Назив? Назив? Войчо, ти ли си? Ела, пак си легнал под леглото.
Направих това за нас. Ще спасим дядо. Какво е това, Назив? Календар. Наобратно е. Дните вървят назад, Назив. Объркал си го. Не съм. Това е вълшебен календар. Мурат ни разказа. В един комикс го имало. Един човек можел с един скок хоп да се върне във времето. За да спасим дядо, ние ще се върнем в деня на твоя годеж скака Айтен, ще скрием дядо и няма да им го отдадем. Деда можеше. Да можеше, Назив, но не можем да върнем миналото. Няма как да се върнем. Нищо. Баба и мама си говориха. Скоро било делото на дядо. На рождения ден на Мурат майка му брои 3, 2, 1. После той духна свещите. Попитах за това Лелия Сунгюл. За да се случат хубави неща, се брояло отзад напред. Вестници! Вестници! Задържан известен адвокат! Вестници! Вестници! За 5 години имал 200 дела! Още 18. Още 18 дни. Щастливец да бях на твое място. Не го давам и за милион. Ще ви пращам картички, братле. Изкарал си 20 месеца. Да, старче, но последния месец се влачи. Няма свършване. Ще мине. За теб ще мине бавно, за мен ще бъде като един миг. Поглеждаш зора, слънце, уволнял си се. Аз поглеждам зора, бесилка. Примката на врата ми.